преход от въглища към модерна економика, преструктуриране и работни места, зелен преход, зелени политики и регионални проблеми. Всички тези въпроси са заложени в доклад, подготвен от експертен екип, ръководен от доцент доктор Косьо Стойчев, ръководител катедра регионална и политическа география в геолого-географския факултет към Софийския университет Св. Климент Охридски. Именно с него разговаряме в следващите минути по тези и още актуални въпроси. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Икономически, нека да започнем с икономическите и екологични аспекти на въгледобивните региони в страната. Да обобщим кои са тези аспекти, да направим един плавен преход към темата. Въгледобивът е традиционна дейност за Република България. Тя продължава да добива основно лигнитни и кафяви въглища. Нашата страна е една от последните страни в Европа, да не кажа последната, която продължава да добива лигнитни въглища в Маришкия басейн, в Старозагорско, и кафяви въглища в Пернишко и Бобовдолско на територията на област Кюстендил. Характерното за тези въглища е, че те са не много стари от геоложка гледна точка, поради тази причина съдържат високо съдържание на сяра, на пепел, влага и така нататък, което през годините създаваше голямо количество затруднения при тяхната употреба и главното им предназначение, естествено, беше производството на електрическа енергия чрез топлоелектрически централи. Сега, какви са условията, при които трябва да се осъществи един справедлив зелен преход? Философията на справедливия преход е заложена от едно иманентно циклично явление, което е характерно за това, че всяка енергийна система започва и завършва. До момента има протекли 4 енергийни системи, ние сме на прага на пета. Първата енергийна система е водната, втората енергийна система е въглишната, третата енергийна система е нефтената, четвъртата е ядрената и петата енергийна система, към която трябва да навлезем сега, са възобновяеми енергийни източници и водород. Несъвместими се явяват с въглеродните цели на човечеството въглишната. Водната ще остане, до известна степен нефтената ще остане, като основно ще продължи да функционира под формата на производството на пластмаси, които, тъй като нефта е изключително универсален ресурс за огромно количество продукти, от масла. Въобще нефтохимията е невероятен бум, включително даващи ресурси на най-важния последен икономически цикъл, този на IT-технологиите, тъй като всички телефони, смартфони и така нататък съдържат необходимото количество полимерни съединения, които са всъщност производни на нефта. Тоест нефта ще остане, но ще намалява дела си постепенно в енергийната система като гориво. Въглищата до голяма степен на територията на Европа трябва да напуснат този си вид дял и да спрат да се ползват като гориво. Съседни на наши страни вече заложиха дати за излизане от въглищната си зависимост. Даваме за пример страна като Румъния, която заложи годината 2032. Ние като че ли обаче си заряваме главата в пясъка. Трябва ли да заложим и ние една такава ясна категорична дата за излизане от въгледобивната зависимост? Направи го Словакия, направи го Румъния, направи го Гърция. Да, Гърция също. Абсолютно задължително е поставянето на такава крайна дата. Тъй наречен е фейс-аут. Да. Без него, даже според мен, ние ще имаме и известни затруднения при усвояването на средствата от Фонда за справедлив преход. Тъй като Европейската комисия, която ще ни предостави този вид финансиране, ще очаква от нас, от българското правителство, да вземе окончателно решение кога нашата страна ще спре да произвежда електроенергия чрез изгаряне на въглища. Ще намаляват ли тези средства от страна на Европа, ако ние не предприемаме конкретни действия, ако не направим конкретни заявки? Аз считам, че няма да има такива средства, ако няма българската да страна не поеме сериозни политически ангажименти. Искам да отбележа за всички зрители, че добиват и производство на електроенергия от въглища може да продължи поне още 100 години. Това няма никакъв проблем. Въглищните запаси дори в определени количества, те могат да си продължат. Проблема тук не е, че въглищната парадигма трябва да се спре от енергийна гледна точка. Тя трябва да се спре от екологична гледна точка. Тя е несъвместима повече. И така както всеки икономически цикъл в определен период от време е дал своето, в последствие почва да взима своето. Тази енергийна фаза или тази енергийна система трябва да се трансформира. Въглищата сами по себе си са източник на
голямо количество съединения, които могат да намерят друго приложение. Това не означава спирането на употребата на въглища за други дейности при раждане на нови технологични решения. Как може да изглежда тогава икономическата трансформация на тези въглищни региони и съответно преструктурирането в тях, свързано с работни места? Визираме конкретно регионите в Югозападна България, общините Перник, Бобов дол, но да не забравяме и Стара Загора, пък, която 85% от въглищната индустрия е ситуирана в този регион на страната. Ситуацията е доста различна между българския югоизток в Стара Загора и българския югозапад с центрове Бобов дол и Перник. Ще започна с Бобов дол и Перник. Бобов дол и Перник имат привилегията, в кавички, да живеят в агломерационната сянка на София в продължение вече на 30 години. Пикът на добивът на въглища в Бобов дол е преди 25-30 години. Тогава той е дал най-много на Бобов дол, тези вид дейност са дали най-много на Перник. След което те постепенно започват да намаляват своята значимост. Тоест преходът от староиндустриалният, искам да подчертая дебело, староиндустриалният въглищен сектор към други видове дейности, вече там е стартирал и започнал. Хората са се преквалифицирали, започнали са друга работа, по някаква причина без никакво финансиране са освободени, без никаква подкрепа, една част от тях са емигрирали. На това се дължи и много тежкото демографско състояние на част от общините в област Кюстендил, включително самата община Бобов дол. Освен това, внимателният преглед на работните места, всъщност ще се види, че в самия ТЕЦ Бобов дол повече работят хора от община Дупница. Тоест, независимо, трябва да разграничаваме коя е общината, където се намира ТЕЦа и общината, която ще бъде засегната при неговото затваряне и прекратяване. Тоест, ще бъде засегната в случая община Дупница, ако бъде прекратена. В много голяма степен ще бъде засегната, поради проста причина, че голяма част от заетите в ТЕЦа всъщност са оттам. Да. Трябва да разграничаваме в този вред на мисли административната локация на ТЕЦа от засегната територия, която той ще предизвика. Ситуацията в Стара Загора е напълно различна от гледна точка на това, че ТЕЦ Марица, изток 1, 2, 3, всичките варианти с промени, които бяха направени, целият Маришки басейн, изиграва изключително тежка роля на този етап все още в производство на електроенергия. Те все още произвеждат над 40% от вторичната енергия или електроенергията на Република България. Този висок дял до някъде ни е залепил. Ние сме залепени за този вид енергия. Следователно, има два извода. Или сме закъснели с още производство на енергия от алтернативни източници, или прекалено дълго просто изчакахме, за да видим какво ще стане. И какви са вариантите, ако сме закъснели? Вариантите за закъсняването са този период до фейс-аут, който ни предстои, който го виждам от минимум не по-малко от 5 години и не по-дълъг от 10. Това са така като времеви период, без да се ангажирам, това с лично мое мнение, не по-къс от 5 и не по-дълъг от 10, да се използва за създаването на алтернативни източници на енергия, за да се обогати микса, за да може да се подготви цялата икономическа структура към друг тип енергийна система. Едно от важните неща, което трябва да се случи, е всъщност вътрешния енергиен преход на всяка компания, на всяко домакинство, повишаването на енергийната ефективност до степен, в която няколко фактора, доходи на населението, добавена стоеност при работа на компаниите и цена на енергията да върват в корелация, в която да не се влияе на общата инфлация, но едновременно с това домакинствата и бизнесите да могат да си позволят по-скъп източник на енергия, което ще бъде главният драйвер за позволяването ни да работим с енергия, която първоначално е по-скъпа, след като технологията матуризира, устарее, всъщност нейната цена рязко ще падне. Нещо, което наблюдаваме вече в алтернативните източници, говоря за първоначалните инвестиции, които станаха много достъпни и голямо количество компании се ориентират в тази посока. Тоест имаме една много бърза матуризация на енергийните технологии. Само в един период от 5-10 години цената се промени многократно в пъти надолу. Говоря за първоначална инсталация и за стойност на произведена единица енергия от тях. Отговорихте на въпроса ми, който щеше да е свързан и с цената. Цената върви надолу на този вид енергоизточници. Също така,
макроекономически считам, че нашата страна с течение на времето трябва да се преориентира не в износителка на електроенергия, която е широко застъпена теза. Република България трябва да гледа енергийния си баланс вътрешно, за да го осигурява за себе си и да захрани сектори на икономиката, които могат да дадат добавена стойност висока с дори по-скъпа енергия. Това е категорично качествена промяна. Нашата главна задача в стратегически план не е да осигуряваме Сърбия, Румъния, Гърция и Македония с евтин ток. Нашата главна стратегия е да реформираме вътрешната си енергийно-икономическа структура. Това са две различни цели, които водят в два различни края. Да се върнем към работните места във въглищните региони и изобщо какви ще могат да отговарят на нивото на тези региони, на въглищните региони? Въпросът е много сложен поради простата причина, че структурата на заетите са предимно механици, да, предимно лица, които са заети с добивна дейност и те трябва да преживеят определена форма на преквалификация. Категорично ще има най-разнообразни количества по обем и съдържание мерки, от кои някои от тях може да желаят по-ранно пенсиониране, тези, които са на по-сериозна възраст и имат необходимия стаж. Но най-важният и сериозен въпрос е да дадем алтернатива на тези граждани, да имат работно място, което да им запази тяхното место живеене. Какъв е потенциалът за развитие на нови сектори в тези райони? Има потенциали, които не са свързани, специално за говоря за Перник и за Бобов дол. Да. Много често и виждаме в медийното пространство мечтая за бърз високотехнологичен скок. Бърз и високотехнологичен скок с хора, които излизат от въгледобивната индустрия и от тецовете, не може да се направи или поне не веднага. Тоест, трябва да се работи в сектори, които работната сила трябва да намери работа сега веднага, за да не останат тези хора без доходи. Това е най-големия първоначален риск. Което означава, че производствата, които ще възникнат и новите работни места, трябва да бъдат съобразени на първо място не толкова с локацията. Свободни терени в тези общини има колкото желаем. Една голяма част от старите въгледобивни площадки и свързаните с електропроизводството терени трябва да преживеят много сериозна рекултивация и рехабилитация. И т.е. една голяма част от работниците всъщност ще преминат от въгледобивната и произвеждащата енергия чрез въглища индустрия в рекултивация. И то за един период поне не по-къс от 5 години. Сектор енергетика е сред основните приоритети в плана за възстановяване и устойчивост. По какъв начин можем да се възползваме от него? Начинът е много, много директен и то е създаването на компании, които се насочват към Smart Energy от софтуер до хардуерно производство на устройства и инсталации за производство на електроенергия от алтернативни източници на енергия. Най-важният компонент, който трябва да се случи тук в планирането, е държавата, понеже тя напоследък много се опитва да играе ролята на предприемач, което силно мене ме тревожи. Парите трябва да отиват директно в бизнеса. Българската държава трябва да се занимава само с инфраструктура и с повишаване квалификацията на публичната администрация и редуциране на нейния брой. Това са трите аспекта, които тя трябва да прави. Останалите средства, които минават през JTF-а и през програмата за възстановяване и развитие, трябва да минават през бизнеса. Т.е. те ще влязат в държавния бюджет, но първо ще минат през бизнеса и да повишат вътрешното потребление и нивото на инвестиции в страната. Докато когато преминават през публичната администрация, ефектите от разходваните средства от европейските фондове са ниски, направо слаби. Да засегнем още един важен въпрос, свързан с плана за възстановяване и устойчивост. Намаляват средствата за столицата. Това стана ясно. Какъв сигнал е това? София е много специфичен град, силно влияе върху Югозапада. Заради, вече споменах сянката върху Перник и Кюстендил, изцяло агломерационната сянка. Това, което София трябва да направи... Можем ли да поставим отново въпроса за това, че София трябва да се отдели самостоятелно икономически? Това е въпроса за районирането. Тя е самостоятелен район. Тя може да не е отделена административно. Да.
не е отделена като самостоятелна в Югозападния район, но тя води живот, който е самостоятелен. Столицата е без алтернатива. Ние нямаме втори такъв град в нашата страна, който да е равностоен на нея. Даже има така сериозни допускания, че ако България имаше втори такъв по големина град, колкото София, нашия брутния вътрешен продукт ще да е двойно спрямо сегашния. Само заради втори такъв град. В доклада внимателно разглеждаме ранговата корелация между градовете и ще видите, че при първи ранг град София на 10-12 позиция идват следващите по рангова корелация Пловдив и Варна. А нататък и така нататък. Последният град в областните центрове, Смолян, който всъщност е 27 по брой, заема позиция 37-38. Тоест, ранговата корелация между централните населени места, които дърпат регионите, е толкова брутално различна, че София така или иначе е сама. Не мога да коментирам защо са взели това решение. Считам, че градът трябва да продължава да инвестира в отварянето на инфраструктурата си. София трябва да развие хипотеза, в която това е град за правене на пари, а не град за живеене. И трябва да си отвори входно-изходните артерии, бързо и спешно довършване на околовръстното шосе с отваряне на всички изходи. Това означава, че всички хора, които могат да трансферират заместителна рамка на Езер, така сме описали в доклада, фактора време срещу фактора цена за пътуване, това са двата, или спестявате средства, или спестявате време. Ако искате да сте в дружба, спестявате време. Ако искате да сте на 20 км от София, харчите цената. Едното за сметка на другото. Но когато сте на 20 км от София, бизнесът ви е локализиран в града, това означава, че имате възможност да влизате и излизате бързо в града. София трябва да помогне на успешните, на по-успешните граждани. Това е процес, не може да засегне всички едновременно. На по-успешните да се изтеглят, казано накратко, по-богатите, да се изтеглят от града, тогава тя ще промени устройствените си навици и ще спре да изгражда комплекси, които са натъпкани един в друг и ще има друг тип градоустройство. Градоустройство, което е бизнес-ориентирано. В момента ние виждаме един стремеж, дори на бизнеса, вътре в рамките на околовръстното шосе, да натъпче с малки комплекси, които ги нарича gated communities и всякакви такива неща, които обаче са в праховата мъгла на околовръстното шосе, аз така я наричам. Праховата мъгла най-добре се вижда, като се качите на Витоша. Наближава парламентарния вот, 11 юли е съвсем близо. Какви трябва да бъдат очакванията към новата власт за регионалната политика и нейното развитие? Продължаване на всички тежки държавни инфраструктурни проекти. Никакво спиране на строителство, според мен, на магистрали, на тунели, на пристанища. И така нататък. Инфраструктурното изоставане на Република България е тежък проблем в нейното отваряне към всякакъв вид международен бизнес. Силно увеличаване на ролята на Черно море. Трябва българската държава да си избере кое от пристанищата си, Бургас или Варна. Трябва да ги трансформира и да ги превърне в хъб за трансфер на товари. Нашите пристанища са в момента изключително неучастващи в целия търговски бизнес обмен. Товарите са малко, незначителни и така нататък. Регионална политика, насочена към създаване на втори в Република България, мощен регионален градски център, който до голяма степен играе ролята на антипод на София, отваряне на София и превръщането и доколкото се може в и нейното участие в изключително много нови проекти, които водят към трансформиране на вътрешноградското пространство, превръщането и в бизнесите, иновационен град и създаването на сателитни градчета около нея. Тоест, включването на нови населени места около София, които да променят визията си от обикновени бивши вилни зони и така нататък, в локации със съвсем друго предназначение. Инфраструктура, инфраструктура, инфраструктура и по-малка предприемаческа активност от типа индустриални зони и така нататък, програмирани от държавата, тъй като държавната администрация има следната логика. Това са хора, които разсъждават: аз имам един бюджет и трябва да го похарча. Бизнесмена и предприемача разсъждава: аз имам един бюджет и трябва да го удвоя. Това са две вселени. Две различни вселени. И парите за бизнес и индустриални зони трябва да минават през бизнеса и през индустриалните зони. Това е пълно трансформиране и насочване на финансирането от европейските фондове през компаниите. Темите ни остават с продължение. Много благодаря. И аз благодаря за анализа и за коментарите. Коси Стойчев, ръководител катедра регионална и политическа география в геолог-географския факултет към Софийския университет.